В деня, предхождащ изборите, за размисъл, имам преди втория тур, на 31 октомври и 1 ноември тази година, десетина коли с надпис «Жандармерия» обикаляха Сливен и района, основно в кварталите Надежда, Комлука, големите села като Тополчане, Крушаре. Доколкото ми е известно, така наречените вече по новия закон специализирани полицейски сили основно се използват в случаи на опасност от масови безредици, антитерористична дейност, опазване на обществения ред при масови прояви като митинги, протести, шествия. Оказват и съдействие в случаите, когато има достатъчно, тук повтарям думата достатъчно, и достоверни, пак повтарям думата достоверни, данни за риск от престъпление и неговата превенция. Та, въпросът ми съвсем накратко, госпожо министър, е кое от всички тези неща, които ви изборих, или нещо, може би някаква друга причина, имало опасност от бежанска вълна, нещо, опит за тероризъм или нещо, което е неизвестно на обществото, наложи присъствието на толкова много специализирани полицейски сили в град Сливен и в неговия район. Благодаря. Благодаря ви, господин Арменков. Сливен е областта, в която бяха получени най-много сигнали в страната за нарушения на изборния кодекс и правата на избирателите, 172 сигнала. След приключване на първия тур на изборите, извършен анализ на оперативната обстановка и ръководството на областния оперативен щаб е направил план с приоритетни задачи, за изпълнението на които са били необходими допълнителни мерки. Изготвено е мотивирано предложение за изпращане на допълнителен брой служители в Сливен от дирекция Жандармерия, което е било одобрено от ръководството на МВР. Общо 48 служители и 10, много точно цитирате, очевидно са преброени, моторни превозни средства от зонално жандармерийско управление Бургас са били в помощ на колегите си в Сливен. Анализът, доброто планиране и изпълнението на плана на областния оперативен щаб е подпомогнал за спокойното протичане на балотажа. Денят е преминал без груби нарушения на обществения ред и служителите на реда са предприели всички необходими мерки по сигналите от страна на гражданите за противозаконни действия. Използването на жандармери в тези случаи не е прецедент в Сливен. Използваме тези сили там, където е необходимо, тогава, когато има едновременно събитие. И тези сили са използвани на първия тур на други места, след като отпаднала необходимостта от Бургас, те са пренасочени към Сливен, защото пък друга голяма част от служителите беше така осигурена връщането и при защита на държавната граница. Разбрах, че тези сили са били използвани на други места и там е опаднала необходимостта от присъствието им, най-вероятно, защото там не е имало необходимост вече от балотаж. Поради тази причина те са пренасочени към онзи район, в който имало балотаж и който балотаж имаше опасност представителя на Българската социалистическа партия да го спечели. Защото всичките арести, превенции и всичко, което е вършено там, е вършено срещу организирани активисти, членове на Българската социалистическа партия. И аз ще ви дам един конкретен пример, пък вие ще ми кажете дали това е нормално явление и дали е начин на действие на полицията. На 31 октомври в деня за размисъл, към 22 часа на територията на селото Ополчане, в жилището на лицето Божидар Христов Йорданов, без легитимация, нахлуват 11 представители на полиция и жандармерия, съпровождани от лицето Петров, който се явява районен полицай за селото Ополчане. Навлизането в жилището се извършва без предупреждение и без легитимация пред погледите на семейство на Божидар Йорданов. Подсилен причинен от органа на реда стрес са запитани той и неговото семейство дали дават съгласието си за извършване на обиск. Познайте дали има смелостта да откаже. Дават устно съгласие за извършване на обиска. Задавани са въпроси от нелегитимираните лица дали притежава избирателни списъци, както и пари за закупуване на гласове в изборния ден. И в резултат на което лицето се притеснява да упражни изборните си права на следващия ден. Аз се срещах с него, едва му успях да го убедя, че всичко това се е случило по някакви причини, които сигурно са наложили. Но на следващия ден по аналогичен начин са проверени още три лица, също така задържани, по същия начин, по същия нелегитимен, според мен, начин. И това според мен е един от способите, при които жандармерията и полицията са използвани в деня на размисъл, за да внушат правилната мисъл за гласуване,
А на другия ден, специално ако пък им е минало това желание да гласуват според натиска, да гласуват по начина, по който полицията им е казала, за да не ги арестува втори път. Така че, много ви моля, госпожо министър, аз не оправдавам загубата на изборите с това нещо. Аз просто искам да ви кажа, че нещата, които тук ги пише, са истина. А 127 сигнала, ако не се лъжа, които споменахте, нито един път не ми казахте дали са достоверни и дали са така достатъчно сериозни били в своята достоверност, за да бъдат проверени. Защото иначе, знаете, по анонимни сигнали, по писмени заявления могат много-много проверки да бъдат извършени, но нито една от тях в Сливен не завършва с установяване на купуване на гласове. Благодаря.